Студио Рашо Продакшън е място, откъдето емоциите се превръщат в звук. От балканските нишки на македонското и сръбското, през топлите ритми на гръцко, турското и арабското, до необятния свят на международните хоризонти, ние преплитаме всичко това с българския дух, създавайки нещо уникално само за вас. От студио Рашо Продакшън, безнадежден случай. Като те гледам в очите, разбирам каква лъжа разпространяваш днес. Някои неща ме съкрушаваха преди. Сега само те гледам, същото изречение, друго извинение. Пак се криеш, вече не те гоня, но не можеш да се върнеш на релси. Усмихвам се за теб, но вече не е искрена. Може би плачех, сега си забавен. Колко жалко. Безнадежден случай, няма да се оправиш. Никога не се изправяш пред истината. Вярваш на собствените си лъжи. Вече си тръгнах оттам. Бягаш, криеш се, въртиш се в кръг на едно и също място. Видях истината сега, все още се преструваш. Кажи, че ме обичаш, ако искаш. Отричай го отново, ако искаш. Вече видях истината, продължаваш със себе си. Очите ти са различни, думите ти са различни. Изгуби се в играта, която сам си създал. Разбрах те отдавна, но ти все още играеш със собствените си възли. Бягаш, защото нямаш лице, нито едно нещо за казване. Нямаш истина. Аз съм разбит, ти си свикнал с това. Виж, не съм тук пред теб. Безнадежден случай, няма да се оправиш. Никога не се изправяш пред истината. Вярваш на собствените си лъжи. Аз вече си тръгнах оттам. Ти бягаш, криеш се, въртиш се в кръг на едно